И здравейте хора, това е Габи Гейминг и днеска снимаме. Ние снимаме на компютър, защото исках да пробвам как е и в последствия на следващото видео или другите ще качвам с моят брат. И днескашното видео, може би следващото видео, ще направя Q&A. Ако не знаете какво е това, надявам се всички да го знаят, ама който не знае, Q&A е видео, което обясняваш въпроси и отговори. Добре, и днеска ще си говорим малко хора, но преди това абонирайте се за моя канал, абонирайте се и на моя брат канала, Боби Гейминг се казва, и се абонирайте и за моя, Габи Гейминг. И днеска, като се говорим, аз ще го кача и няма... И хора, сега си поговорим как с моя брат създахме Габи Гейминг. Първо, как аз направих, обърках се хора, как аз направих канала Габи Гейминг. Първо видях, че моят брат си има собствен канал и затова аз си направих собствен канал, който да снимам видеа за игри. И така се създаде Габи Гейминг. Снимаме и се забавляваме хора. И хора, абонирайте се за канала ми. Това беше днешното видео. Утре може би ще кача някъде. Оставете един палец нагоре и чао!